Глава 3. Ева ходеше на детска градина и понякога взимаше Ая със себе си. Когато я оставяше в шкафчето, се чудеше, дали не се страхува, сигурно и кратко е много тъмно и студено, щом вратичката му се хлопне, мислеше си тя. Там няма играчки, с които да си говори, навярно скучае, докато Ева рисуваше поредното слънце в големия бял скицник, Ая опознаваше тъмнината, проникваща във всяка част на пластмасовото и кратко телце. Когато Ева отваряше шкафа, го правеше бавно и тихо. Не искаше да смущава безмълвната си дружка. Веднага, щом се върнеха у дома, детето гръбваше Ая под мишница, както се носи книга, и я водеше в необятния свят на мечтите си. Веднъж бяха седнали на 2 столчета с обща облегалка. Ева непрекъснато подсещаше куклата да пише, каквото и кратко говори, дори и кратко държеше ръката. По време на кратките паузи я водеше до бюфета за сандвичи и до тоалетната. Не и кратко даваше заслужената почивка, дори когато играта приклюваше, небрежно я захвърляше на долапа при плюшените животни, цяла джунгла. А след това с празен стомах започваше да търси майка си сред зеленчуците в оранжерията.